стадион се свири. Чуваме ли се вече със следващия зрител? Всеки момент да, линията вече е свободна. А, здравей! Здравей! Ангел се обажда от Братиго. Здравей, Ангеле! Здравей, Ангеле! Как си? Добре, всичко е наред. Страхотно, радваме се да чуем хубавия ти глас отново. Да видим играта, успех ти желаем. Чувам гласа доста силно в моята случалка. Така ли? Да, ако мога го правите, да. Ами, да, ако можем да спрем звука, за да не го чува Ангел в своята слушалка, ще е много добре. Сега на къде, приятелю? Ами, нека да погледаме навсякъде. Добре. За, ако не спутна някакви. Ами, тук мислиш, нека, че има... Тук мисля, да. Ако може да отидем на игрището. Тук, може би, или... Ами, игралната площадка. На игралната площадка. Тя беше... Надясно ми се, че беше. Надясно ми се пада тя. Аз не съм тотално изгубена. Надясно, да. Или от тази страна надясно. Да, надясно, надясно. Но да. Мисля, че и от тук можеше да се мине. Ако отидем сега надясно... Вдясно, да. Сега минаваме да вдясно и там ще излезем на... Така и може би насам... Така, и сега ми се беше вляво, да. Почти. Какво пише тук? Мисля, че не... Градина само с рози. Секунда. Така, мисля, че подминахме едната възможност. Ето го. Ето го игрището, да. До някъде правилна посока. Да. Две дечица има тук. Да, значи на кончета да... Зачупнем. Катерушки. Да видим. Винаги съм си мислил, че ще доведем децата си някой ден тук. Така. Да. Така, това дългото, като кула, като... Това нещо, някаква играчка е, но по-скоро няма активност по нея. Да. Каква е основната идея в този парк? Коя е да повторим отново? Каква ни е целта тук? Ами, значи трябва да намерим неща, които да си възвърнем спомените от хората. Точно така. Точно, да. Значи ние до тук получихме мелодията от акордиона, сладоледа. Инициалите на дървото. Три неща. Има ли четвърто тук? Да, може би нещо с зрението трябва да върхим сега. Значи, нека да отстигнем назад, да се върнем там през реката, където беше. През реката? Ама нагоре, може би. Не знам дали беше нагоре. Ами малко ме ни улетира, но... Еми, ще свикнем, да, с локацията. Малко, да. Може би тук, не знам къде. Тук май не можем да отидем нататък. Точно там, зад градинаря. Има ли натам? Да. Тук, нека малко да поразгледаме пак. Ще се върнем след секунди. Ето ни при реката, там където пожела. Тук, между другото, нищо не сме открили. Все още. Да, нека малко да погледаме. Добре. Дърветата, ако мога да чупим. Цък. Къде? На дърветата, добре. Дърветата не си спомням тези гори да са били толкова гъсти. Така. А това на сухата река активност ли дава или? Ами дава активност на нея. Върху реката? Да. Реката пресъхва с времето. Да, значи няма. Добре, нека да преминем по-напред, напред да преминем. По камен, по мостчето или там както иде? Да. А може ли само да видим на карта дали която е показана, да не сме свършили всичко тук? Да, можем да погледнем. Разбира се, това е много... Имаме все още работа там, но имаме работа и в къщата. Да, ясно. Ако останем тук да поразбираме. Връщаме се в парка, но знаеш, че ето ни отново тук на... Да, на входа сме. На входа. Нека я запред. Напред.
сега пак се връщаме. Може или към къщата с лодките, или пак към площадката, евентуално, ако не сме видели всичко там. Въпреки че не, ние и там разгледахме. Да. А надясно, затова беше точка? Надясно пише пътека. Да, и още надясно може да минем по пътеката. И мисля, че излизахме тук на игрището, мисля, излизахме. Тук пише фонтан. Надясно. Нека по пътеката, прием надясно. А, на фонтана, да. А, вярно, че този беше тук. Така, тук всичко ми разбирах. Може малко фонтана да разбирахме. Лора обичаше този фонтан. Седяхме на тази пейка с часове. Лора беше единственият човек, който можеше да ме убеди да си почивам. Добре. А тук какви са посоките? Надясно? В дясно има... Към какво? Градина, може би. Градината, да. Може и наляво да има нещо. А в ляво отивахме към... Може би към игрището, не знам. Да, значи надясно да вървим към градината. Надясно. Добре. Така... Може би все пак от тук идваме. Не, те се преплитат, той като кръг, че явно. Да. Значи пак отидем към сухата река, пресъхналата река. Към пресъхналата река. Но тук е фонтана, а реката е... А, да, добре. Ориентирах се вече. Ще свикнем. Еми от тук някъде беше, а? От тук и е и тук зад него. Не. Мисля, че беше. А, да, ето точно там. Да, ето ни. Под ли за нещо? Точно. Павирана пътека. Да. Да, ето там. И сега пак напред даваме. Насам. А. Били ли сме насам? Тук не сме били. Нора, откри ново място. Да, аз сам беше десно по-напред. Аз нещо обаче не чувам много добре. Какво каза Ангеле? Ами тук нека да видим някакви активност. Този човек, който ходи... Не, те са случайни минувачи. Те повечето хора, да. Те не правят нищо. По пейката дали има някаква активност? По пейката, да, имаме тук. О, супер! Обожавахме да седим на тази пейка и да слушаме потока. Сега Лора я няма, както и реката. И там обратно можем да се върнем към фонтана, принципно. Напред? А, да, до фонтана. Крайбрежна, насаме, какво? Крайбрежната къща. Крайбрежната къща е надолу, да. Доста посок има тук насякъде и наистина е трудно да се... Да. Ориентираме. Леко объркващо. Ами, нека тръгнем към фонтана пак. Към фонтана. Добре. Да. А тази пейка, може ли пак да се съм отново? А, тази и предишната? Да. Не, сега откъде ще? Откъде дойдохме между другото? А, е там, чакай, е там, виж. Аха, павираната пътека. Величината. Така, тази пейка. Същия коментар, да, за спомените и за пресъхналата река. Добре. И на реката не може да... Значи отиваме към фонтана пак. Добре. Така, каквото... Тук... Наляво се тук вече, към игрището ли вече? Да. Да, точно.
и тръгна там. Имам чувство, че тук нещо не сме видели, но не знам на какво. На площадката ли? Интуицията ли ти подсказва нещо, да. Или женска? Ами аз не си намерихме, защото Судоле да беше тук, така че едва ли ще има предиста. Да, и това е така. Нека да отим пак. А това детенце какво прави? Защо така се клати там? Това тук ли? Да. Мисля, че яде пясък. Яде пясък. Така изглежда. Според мен да прави някакви... Гледай, ето, виж. Танцува, чува музика от някъде. Изпаднал е в транс. Ядейки пясък. Така, времето изтече, приятелю, драги. Ще се чуем пак, нали? Да, разбира се. А ти пиши на, знаеш къде е, на winners@nextv.bg. Благодарим ти много за това включване. И там със Симен си, чао за сега. Телефон. Норче, чао, чао. Чао, чао. Да зададем още един въпрос в Twitch-а.